Краят на 2025. Годината, която промени всичко. Скъпи читатели, приятели и наши обичани последователи, благодарим ви. Тази година беше чудо. И това чудо се случи заради вас. През 2025 посрещнахте нашите големи творби. Енциклопедия на дишането. Хрониките на безкрайния дъх. Хрониките на дъха. Легенда за бялата нинджа от езерото на тъмните сенки Ай, 2, 3, 4. Надежда в коричка. Полетът на болната птица. Отвъд времето. Кубийското цвете от ранчото. Любов от дистанция. Всяка страница беше написана с любов, болка, надежда и вашата енергия. Вашите съобщения. Вашите коментари. Вашата вяра в нас. Това беше нашата сила. Благодарим, че ни позволихте да докоснем животите ни. Вие сте нашето семейство. А през 2026 година идват нови светове. Пазителят на сенките, мистерия, тъмни сили, забранена любов. Нови международни издания на английски, немски, френски, испански и италиански език. 2026 ще бъде година на чудеса. Ще ви подарим истории, създадени с душа и родени от вашето вдъхновение. Благодарим ви за вниманието, доверието и любовта. Вие сте музата, която ни води. Благодарим, че ни давате криле. Честита нова година 2026! С обич, Кубинецът и Сейли Парада. Благодарим ви! Най-доброто предстои!